Здравейте, скъпи приятели и последователи на нашия канал! Днес предстои да разгледаме една изключително сериозна и тревожна тема, която засяга хиляди български пенсионери и предизвика истински шок в обществото. Говорим за неочакваното задължение да се връщат миналогодишни допълнителни плащания, които мнозина вече смятаха за свои. Тази информация е критично важна за абсолютно всеки, който получава пенсия, за неговите близки и за всички, които имат възрастни родители или роднини. А ако не сте предприели нужните действия или дори не подозирате за проблема, последиците могат да бъдат много неприятни. Затова ви призовавам веднага да се абонирате за канала ни, за да не пропускате подобни важни новини и анализи и да натиснете бутона за харесване, за да достигне това видео доколкото се може повече хора. Нека заедно да разберем какво се случва, какви са причините и най-важното, какво трябва да направите, каква е същината на проблема и какво се промени. До неотдавна системата за изплащане на пенсии и допълнителни плащания, както изглеждаше на пръв поглед, функционираше сравнително стабилно и предвидимо. Всеки пенсионер получаваше своята пенсия, а често към нея се добавяха и различни допълнителни суми. Било то заради ниски доходи, заради конкретни социални критерии или като временна помощ, свързана с инфлация или други икономически предизвикателства. Тези доплащания обикновено се отпускаха след оценка на дохода на пенсионера или на домакинството му за предходен период, понякога и въз основа на подадена декларация от самите получатели. Хората разчитаха на тези средства, включваха ги в месечния си бюджет, планираха разходите си въз основа на тях, купуваха лекарства, плащаха сметки, помагаха на внуци. Всичко това създаваше усещане за сигурност, макар и минимална. Сега обаче ситуацията се промени драстично и за мнозина, изненадващо и шокиращо. Започнаха да пристигат писма от Националния осигурителен институт, които уведомяват пенсионерите, че през миналата година са получили надплатени суми и тези средства трябва да бъдат върнати. Това не е просто прищявка на институциите, а резултат от по-задълбочен анализ и в някои случаи от промени в нормативната уредба или в начина на интерпретация на съществуващите правила. Основната причина за тези искания е, че при извършването на ежегодните прегледи и съпоставки на данните е установено, че някои пенсионери вече не отговарят на условията за получаване на конкретни допълнителни плащания за периода, през който са ги получавали. Причините за това могат да бъдат най-различни. Например, промяна в размера на личните доходи, промяна в доходите на членове на домакинството, която е останала недекларирана на време, или дори технически грешки при обработката на данните от страна на самите институции. Преди тези проверки може би не са били толкова строги или автоматизирани. Сега с развитието на информационните системи и възможностите за обмен на данни между различни държавни администрации, като НАП, Агенцията за социално подпомагане и НОИ, става възможно много по-прецизно и бързо установяване на всякакви несъответствия. Това е добре за контрола, но може да бъде пагубно за пенсионерите, които са действали добросъвестно, но не са били наясно с всички тънкости. Най-големият проблем е, че тези искания за връщане на пари идват постфактум, понякога цяла година или повече, след като сумите вече са били изразходвани и са се влели в общия бюджет на домакинството. За един пенсионер всяка стотинка е важна и връщането на стотици левове, а понякога и повече, е равносилно на катастрофа. Подробен анализ. Какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Нека сега да разгледаме по-детайлно какво точно означава всичко това за вас и вашите близки. На първо място е важно да разберете, че не всички допълнителни плащания са обект на подобни ревизии. Става дума за конкретни видове добавки, които са обвързани с определени критерии. Най-често доходни, но и свързани с семейно положение, здравословно състояние или други социални показатели. Например, ако сте получавали допълнителна социална добавка за отопление, която е обвързана с праг на дохода и през миналата година доходът на вашето домакинство е надхвърлил този праг дори с малка сума, то е напълно възможно да се окажете в групата на хората, които трябва да върнат част от тези средства. Кой трябва да се притеснява? На първо място това са пенсионерите, които през миналата година са получавали някакви допълнителни социални плащания или добавки към пенсията си, различни от основната пенсия за трудов стаж и възраст. Ако тези добавки са били обвързани с определен доходен критерий, с определено семейно положение, например помощ за самотен пенсионер,
или с други строго дефинирани условия, тогава вие сте потенциално засегнати. Особено внимателни трябва да бъдат хората, чието доходи или тези на членовете на домакинството са претърпели някакви промени през миналата година, които не са били веднага декларирани пред съответните институции. Кой не трябва да се притеснява? Ако получавате само основната си пенсия за трудов стаж и възраст, без никакви допълнителни социални или целеви добавки, тогава вероятността да ви поискат да върнете пари е минимална. Също така, че ако всички ваши доходи и промени в семейното ви положение са били редовно и своевременно декларирани пред НОИ или други социални институции, и ако тези промени не са повлияли на правото ви да получавате дадена добавка, то тогава няма причина за безпокойство. Имайте предвид, че това е общовалидно правило, но винаги е добре да сте информирани. Нека да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане картината по-ясна. Пример 1. Баба Станка и добавката за отопление. Баба Станка на 78 години живее сама в апартамент в София. Пенсията й е минимална и затова през миналата година е получавала месечна добавка за отопление в размер на 50 лева, която се отпуска на база доходен критерий. През юли миналата година внучката й, която временно е без работа, решава да й помогне, като започва да й дава по 100 лева месечно, за да покрива битови сметки. Баба Станка, водена от благодарност и мисълта, че това е личен жест на внучката, не декларира тези пари като доход. Но и обаче при рутинна проверка и съпоставка на данните с НАП, например, ако внучката е декларирала тези суми като дарение или помощ, макар и непряко, установява, че общият доход на баба Станка за определени месеци е надхвърлил прага за добавката. Резултатът писмо до баба Станка с искане да върне надплатените 300 лева за 6 месеца. За нея това е огромна сума, която вече е изхарчена за храна и лекарства. Пример 2. Дядо Петър и семейните доходи. Дядо Петър на 72 години живее с сина си и снаха си. Той получава добавка за ниска пенсия, която се изчислява въз основа на общия доход на домакинството. През миналата година синът му, който до тогава е работил на минимална заплата, получава повишение и удвоява заплатата си. Дядо Петър не е знаел, че трябва да декларира тази промяна в дохода на сина си пред НОИ, тъй като добавката е на негово име. НОИ при поредната си проверка, съпоставяйки данни от регистрите за доходи на домакинството, установява, че общият доход вече е над прага за добавката. Дядо Петър получава известие да върне 600 лева, получени през втората половина на годината. Тук проблемът е още по-сложен, защото става дума за чужд доход, който обаче е от значение за неговата добавка. Пример 3. Госпожа Иванова и грешка на администрацията. Госпожа Иванова на 65 години е пенсионерка, която е получавала социална добавка за инвалидност. Поради административна грешка в системата на НОИ за период от 4 месеца и пи е изплащана по-висока сума от полагащата се. Грешката е открита при вътрешна ревизия. Госпожа Иванова получава писмо с искане да върне разликата. В този случай пенсионерът е абсолютно добросъвестен, но въпреки това е задължен да върне парите. Причината е, че законът често е категоричен. Надплатените суми трябва да бъдат възстановени, независимо от чия грешка са възникнали, освен ако не е налице определен давностен срок или друго изключение. Какви са причините за тези ситуации? Първо, неразбиране на правилата. Много пенсионери не са наясно с всички нюанси на критериите за отпускане на допълнителни плащания, особено когато става дума за променливи величини като доходи на домакинството или актуално семейно положение. Второ, пропуски в декларирането. Не винаги пенсионерите са информирани за задължението си да декларират промени в обстоятелствата, които могат да повлияят на правото им на добавка. Трето, технически грешки. Понякога грешките са изцяло на институциите, софтуерен бъг, погрешно въведена цифра, неправилна интерпретация на данни. Четвърто, забавяне в обработката. Системата за социално осигуряване е мащабна и инерционна. Проверките и съпоставките на данни отнемат време, понякога повече от година. Това означава, че докато бъде открита една надплата, средствата отдавна са били изразходвани. Пето, промени в законодателството. Понякога се приемат нови закони или наредби, които изменят критериите за отпускане на добавки, но тези промени могат да имат и обратно действията, да засягат и предходни периоди. Всички тези фактори се комбинират и водят до днешната ситуация, в която хиляди възрастни хора са поставени пред нелеката задача да възстановяват суми, на които са разчитали и които вече не притежават. Изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси
Докато общото правило е, че надплатените суми трябва да бъдат възстановени, съществуват и важни изключения, клопки и неочевидни нюанси, за които е жизнено важно да знаете. Те могат да повлияят на вашата ситуация и да ви дадат възможност да защитите правата си. Първо, давностен срок. Не всяка надплатена сума може да бъде изискана обратно вечно. Законът за Националния осигурителен институт, КСО, предвижда давностен срок, в рамките на който може да бъде поискано връщане на неправомерно получени суми. Този срок обикновено е 3 години, считано от датата, на която е открито неправомерното плащане. Това означава, че ако НОИ ви иска да върнете суми, които са изплатени преди повече от 3 години, вие може да повдигнете възражение за изтекла давност. Изключително важно е обаче да се консултирате с юрист или експерт, тъй като давностният срок може да има свои особености в зависимост от конкретния случай и от датата, от която е започнал да тече. Например, ако надплащането е резултат на измама или умишлено подаване на неверни данни, то давността може да бъде различна или изобщо да не се прилага. Второ, административна грешка срещу грешка на пенсионера. Тук има съществена разлика. Ако надплащането е резултат от явна грешка на администрацията, например технически срив в системата, погрешно въвеждане на данни от служител или неправилно тълкуване на законодателството, което не е било виновно поведение на пенсионера, тогава ситуацията може да бъде по-благоприятна за вас. В такива случаи, макар и принципно сумите да подлежат на връщане, е възможно да се договори по-благоприятен режим за възстановяване, например разсрочване на сумата или дори отписване на част от нея, ако институцията признае своята вина и нанесените неудобства на пенсионера. От друга страна, ако грешката е изцяло по вина на пенсионера, който, например, е подал неверни данни или не е декларирал промени, които е бил длъжен да декларира, тогава институцията е много по-неотстъпчива в искането си за връщане на пълната сума. Трето, възможност за прихващане. Един от най-често срещаните начини за връщане на надплатени суми е чрез прихващане от бъдещи пенсии. Това означава, че вместо да плащате сумата еднократно или на вноски, НОИ просто започва да удържа определена част от месечната ви пенсия, докато дългът бъде погасен. Това може да бъде облекчение за някой, тъй като не изисква еднократен голям разход, но същевременно намалява текущия месечен доход, което е също толкова болезнено за мнозина. Законът поставя ограничения за размера на удръжките от пенсия, за да не бъде пенсионерът лишен от средства за преживяване. Например, удръжките не могат да надвишават определен процент от пенсията, обикновено 1,3 или 1,2 от остатъка след покриване на определени законови минимуми. Тази информация е ключова, защото ако ви предложат удръжки, които са по-високи от законово допустимите, вие имате право да възразите. Четвърто, социални фактори и финансово затруднение. Въпреки че законът е закон, в някои случаи може да се търси разбиране и хуманно отношение, особено когато става дума за хора в крайна нужда. Ако възстановяването на надплатени суми ще постави пенсионера в изключително тежко финансово положение, което застрашава неговото съществуване, може да се опитат преговори за разсрочване на плащането на много по-малки месечни вноски или дори за отсрочване на плащането. Това обаче обикновено изисква доказване на изключителни обстоятелства и не е гарантирано. Важно е да представите всички възможни доказателства за вашето тежко материално положение. Пето, доказване на недобросъвестност. В някои случаи, за да поискат връщане на суми, институциите трябва да докажат, че пенсионерът е получил парите недобросъвестно. Това е по-трудно за доказване и може да ви даде допълнителен аргумент. Например, ако вие сте действали изцяло по правилата, не сте знаели за промяна в закона, която е влязла в сила с задна дата, или сте били подведени от неточна информация, предоставена от служител на институцията, тогава може да се твърди, че не сте били недобросъвестни. Разбира се, това е правен спор, който изисква сериозни аргументи и е най-добре да се води с помощта на юрист. Шесто, обжалване на решението. Винаги имате право да обжалвате решението на НОИ за връщане на надплатени суми. Това е основно ваше конституционно право. Обжалването се прави в определен срок и пред определени органи, като например по-горестоящ административен орган или административен съд. Процедурата е специфична и изисква спазване на срокове и формалности. Обжалването може да доведе до отмяна на решението, до преразглеждане на случая или до намаляване на дължимата сума. Това е един от най-силните инструменти, с които разполагате. Седмо, информацията е сила.
Една от най-големите клопки е липсата на информация или погрешната такава. Винаги изисквайте пълна и ясна информация от НОИ относно основанието за искането, размера на сумата, периода, за който се отнася и конкретния нормативен акт, който обосновава искането. Не се доверявайте на устни обяснения, изисквайте всичко в писмен вид, така ще имате доказателства и ще можете да анализирате ситуацията по-добре. Не забравяйте, че всяка ситуация е индивидуална. Не се паникьосвайте, но и не подценявайте проблема. Изисквайте разяснения и търсете помощ от специалисти, ако се чувствате несигурни. Практически съвети какво да направите. След като разгледахме подробно проблема и възможните нюанси, е време да преминем към най-важната част, конкретните стъпки, които трябва да предприемете, ако получите такова известие. Действайте бързо и организирано. Уно, запазете спокойствие и не предприемайте прибързани действия. Първата ви реакция може да бъде паника или гняв, което е разбираемо, но ето защо е важно да останете спокойни. Не бързайте да връщате парите или да подписвате каквито и да е документи, без да сте ги прочели внимателно и да сте разбрали какво точно означават. Импулсивните действия могат да влошат положението ви. Прочетете внимателно писмото от НОИ. Това е вашият основен източник на информация. Всяко официално писмо от НОИ трябва да съдържа следната ключова информация. Точното основание за искането за връщане на суми, например кой закон, кой член, кой нормативен акт е нарушен. Периодът, за който е установена надплатата, от коя дата до коя дата. Точният размер на дължимата сума. Причината за надплащането, например, с установен доход над прага, недекларирана промяна в семейното положение, административна грешка, указания за начините, по които можете да възстановите сумата или какви действия да предприемете. Срок за обжалване на решението и институцията, пред която може да се обжалва. Уверете се, че разбирате всяка дума. Ако има нещо неясно, запишете си въпросите. Напишете ни в коментарите какво мислите по темата, дали вие или ваши близки сте били засегнати и как сте реагирали. Вашият опит може да бъде изключително полезен за другите зрители. Ако това видео ви е било полезно, моля харесайте го и го споделете, за да достигне до повече хора. И разбира се, абонирайте се за канала, за да продължавате да получавате актуална и важна информация. Бъдете здрави и информирани. До следващия път,